Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Промените в изборните закони и исканията на ВМРО. Гост в студиото Искрен Веселинов. И още. Левицата след вътрешния вод. Какви са следващите ходове на социалистите? Разговор с Кристиан Вигенин от БСП. И така, първият ни гост е Искрен Веселинов, заместник председател на ВМРО и съпредседател на парламентарната група на Обединените патриоти. Здравейте! Здравейте! Видяхме как завърши преди малко емисията с кадрите, с които завърши. Гражданско неподчинение имаше днес в парламента. Преди малко буквално бяха изнасяни на ръце майки от системата ни убива, които влязоха в сградата, за да блокират парламента с намерението да не излязат, докато не получат оставка на премиера и на главния прокурор. До кога може да издържите така? 70-ти ден на протести е днес. Аз не мисля, че става дума за издържане. Очевидно е, че с наближаването на изборите, всяка от тия формации, които разчитат да влязат в парламента на база на енергията на протеста, организират подобен тип провокативни акции, за да, така, да покажат живот, енергия и всичко останало. И аз мога само да съжалявам, че в случая под марката майки и деца с увреждане, всъщност се крие един от тия политически проекти. Знаете ли, над 60% имаше такива изследвания, сигурно ги следите, над 60% подкрепят протестите. Смятате ли, че всички тези хора имат тези корисни цели и стоят зад някакви, както вие казвате, хора, които се опитват да влязат във властта? Наистина ли смятате, че тези хора, които 70-ти ден излизат на протестите, са, как да кажа, с корист, платени или мафията, както каза премиерът Борисов? Ако формулираме исканията на протестите като искания за правов ред, за по-малко корупция и за прозрачност, аз трябва да ви кажа, че също подкрепям протестите. А те не са ли за 60% от българите подкрепят това, така е. Питайте колко процента от българите желаят предсрочни избори, те са по-малко от половината. Кое от скандиранията чувате? Защото казвате, ако ги формулираме така, какво чувате според вас? Какво искат тези хора 70-ти ден? Протестът вече се партизира и всъщност ние чуваме само една заявка за предстоящи парламентарни избори и желание за участие във властта. Това, което беше енергията на протеста от лятните месеци, за мен остана в миналото и е заменена с подобни сценки, които трябва да влязат в новините, за да генерират допълнителна нестабилност на управлението. Знаете ли, мнозина сравняват тези протести с онези от 2013-2014 срещу кабинета Орешарски, когато беше. Само, че тогава коалицията се разпадна отвътре. ДПС е спря подкрепата си. Някой казва, че ДПС е ключа и днес, че когато ДПС реши, Борисов ще падне от власт. Смятате ли, че тази теза е правилна? Не смятам, че тази теза е правилна. ДПС отдавна се ориентираха про-протестерски, нека да го кажем. Те не участват в формирането на кворума в парламента. Ето днес се оказаха и защитници на машинното гласуване, при все, че имаха далеч по-различна теза преди това. Тоест ДПС се преориентират и се готвят за участие във властта след този кабинет с опозицията, тези опозиционни формации, които в момента са срещу настоящото управление. Това е още един мотив, който ни кара да бъдем доста резервирани по отношение на исканията за бърза оставка. Добре, второ четене, понеже започнахте и вие тази тема, пък тя е и част от политическия живот днес. Второ четене на изборния кодекс, едва се събра кворум, обаче ДПС отказаха да влязат, БСП също не се регистрираха. И какво ще излезе накрая, че Обединени патриоти ГЕРБ сами ще си направят изборния кодекс ли? Вижте, въпрос с изборния кодекс има множество измерения. Той не е направене. Ние сме против голяма част от тезите на ГЕРБ. Ние спряхме за нас противоконституционната теза, примерно на ГЕРБ, за Велико народно събрание, иначе му на избор. Имате предвид за мажоритарния в един тур избор на това ли? Да, всъщност, смесената, вие ги бламирахте направо и отхвърлихте изборна. Всичките им предложения. Ами, абсолютно, защото в Конституцията пише, че Велико народно събрание се избира по общ ред. Тоест по реда, който се избира обикновено народно събрание, по същия ред се избира и Велико. Така че ние не сме някакъв предатък на ГЕРБ. Ние сме хора с мисъл в главата си, с ясна ценностна система и правим това, което смятаме, че е добро за обществото. Правите това, което е добро за обществото. Ако обаче хората на протеста говорят за оставки, а вие им говорите за Велико народно събрание и нова конституция,
Ами те хората на протестите зададоха темата за Велико народно събрание. Те непрекъснато говорят за оставки. Ако някъде един, двама или сте видяли надпис за това, някакси изведнъж това се заговори. И изведнъж се обърнахте и в позициите си. Не само, не конкретизирам случая само вас от ВМРО, ами изобщо политиците в парламента. Изведнъж се заговорих пак за тия машини, изведнъж се разбърхте и се сетихте. Ми няма председател на ЦИК. Няма председател на ЦИК, вчера изтече срока. Ами едно вижте по едно, с какви мотиви си тръгна до сегашния председател на ЦИК. Към вашите тези, защото станаха много. Може би ако трябва да почнем отзад напред, да, председател на ЦИК се беше изчерпана процедурата. Колегите от ГЕРБ заявиха, че не са подали кандидатура, защото са дали възможност всъщност на опозицията да излучи кандидат, за да няма съмнение по отношение на бъдещия изборен резултат. Всъщност това, което говорим и голямата заплаха пред бъдещите избори в България, че те могат да бъдат непризнати от половината от участниците. Ами те първо ДПС заподозряха, че всъщност ГЕРБ готвят фалшификации, че и са категорични, че теля този проект не решава проблеми, напротив, създава хаос. По принцип този проект прави възможно, ако говорим конкретно вече пък за машинното гласуване, прави възможно нормално протичане на избори. Той не решава проблеми. Трябва да кажем, че липсата на решение на проблемите обаче е поради липсата на желание за какъвто и да е диалог и поради фетишизирането на тези машини, които се превърнаха едва ли не в бога от машината от древногръцките трагедии, който трябва да спаси изборния процес и да, така да гарантира неговата чистота. Всъщност една малка част от проблемите на изборния процес са свързани с машинното гласуване. А по нито един от другите пунктове, примерно тези, които ние предлагаме, мерките срещу купения и корпоративния вод, няма чуваемост. Няма от среща първо опозицията да каже да, добре, нека да приемем неща, които да овладеят тази система. Нещо повече, преди повече от 6 месеца, след заседание на председателски съвет, направихме една работна група, която трябваше да постигне консенсус за машинното гласуване. Вие знаете, че ние имаме дълбоки резерви от Обединени патриоти към машинното гласуване. Никога не сме ги крили, никога не сме подкрепили текстове, които са насочени в посока машинно гласуване, защото няма в света доказан, сигурен метод за машинно гласуване. Някой държи в края на краища кода на тия машини. И въпреки това днес беше прието машинно плюс хартиени бюлетини. Нека да си доразвия тезата, ако е възможно. Доразвите, да. Но това поражда много въпроси. В тази работна група ние предложихме, това беше прието и от част от другите политически сили, между другото ДПС тогава беше една от тия, които ни подкрепиха, да имаме хартиена бюлетина, която да се вкарва в машина от избирателя и машина да се чете вода. Тоест тези пороци, които са свързани с невалидни гласове, щяха да се решат. Вместо това радикализираната опозиция от всички страни каза, не, това не е машинно гласуване. Машинно гласуване като таблетче да цъкаме там едни копченца и само това признаваме. Но това е абсурдно от гледна точка на прозрачността на вота, тайната на вота и ред други неща, които всеки премълчава. Вижте, и надува този балон за машинното гласуване. Защо непрекъснато говорите и сте се вкопчили в това машинно гласуване и след като всички говорите за честността на вот. За нас машинното гласуване в Добре, толмовите компромис... Добре, защо го правите този компромис, ако сте убедени, че не е правилно? Правиме го в отклик на... какво? В името на това, което искат гражданите на улицата, за които споменахте. Ма те искат и ред други неща. Те искат да могат да гласуват от чужбина. Вие тях чувате ли ги? Искат те да имат ред за гласуване от чужбина. Те искат да може електронно, дистанционно да се гласува. Съгласен съм да се гласува електронно дистанционно в момента, в който бъде измислена система, която да е защитена. Знаете ли, няма такава измислена в света, няма никъде такова гласуване. Винаги преди избори, убедена съм, че ще се съгласите с мен, винаги преди избори си говорим за изчистване на избирателни списъци от мъртви души, така наречените. Направихте ли го? Не го направихте. Големия брой недействителни гласове, този въпрос и проблем, решен ли? Не, по никакъв начин. Вие дори не го повдигате политиците за разговор, този въпрос. Всъщност, какво машинното гласуване е част от решението на този проблем. Субективността при броенето на бюлетините. Огромния брой сгрешени протоколи. Тези неща, кога ще ги решите? Не може да бъдат решени тези неща, ако няма някакъв базисен консенсус между политическите сили. Ето, ние имаме нашето решение и сме го предложили. Това е свързано с машини, чрез които се гласува, но се гласува с хартината бюлетина, която хората познават. Това беше отхвърлено. Фетишизира се този начин на гласуване. Добре, приемаме го, но пък не трябва да отхвърляме другия, защото, представете си, 10% от машините се развалят в изборния ден. Малък
да кажем, процент, който обаче може да доведе до цялостно... Тук сега някой веднага ще каже, все едно сега да кажете, че половината от банкоматите в един град ще се развалят изведнъж. Нали, банкоматите че ще бъдат хакнати, макар ще са хакнати, като те не са включени в мрежа. Банкоматите работят от десетки години, ние за първи път ще имаме такъв мащабен експеримент. Не е така. Ние сме всъщност изправени пред един голям експеримент, който може да постави под въпрос изобщо валидността на изборите. И ние трябва да имаме една резервна спасителна лодка. Тази спасителна лодка така, са хартиените бюлетини. Така или иначе, приехте машини и хартиени бюлетини в едно ще има. Ще отпадна ли номера на бюлетината, за което настоява ВМРО? Ами, поне за момента всички останали политически сили се обявяват против този номер, отпадането на номера на бюлетината. Тоест срещу вашата идея? Срещу нашата идея. Какво въпреки... стои зад вашата идея? Може ли да ни обясните? Защо така пламенно защитавате? Ами, защото това означава, че човека, който влиза в тъмната стаечка, може да чете, което е негово конституционно задължение. Той трябва до 16 годишен да е учил в българско училище. И тогава той ще може да избере партията на база на своите убеждения, ще си прочете и ще си избере тази партия, на която симпатизира, а не номерчето, което са му бутнали заедно с 50 лева, когато са го пратили да гласува. Въвеждането на своеобразен образователен ценз, обаче не е ли противоконституционно? Не, не защо да е противоконституционно. Ние не отнемаме никому правото да гласува. Защото просто... в Конституцията какво пише член 24, че всеки има право? Просто нали? Го комбинираме с задължението му да бъде образован, да познава български език. Това са конституционни задължения. Защо трябва да четем Конституцията винаги откъм права? Нека да четем и задълженията, които вървят с нея. Продължавате ли да настоявате за увеличаване на правомощията на президента? Нещо, заради което вие се съгласихте срещу такива условия и оговорки, да има референдум по тези въпроси, които вие поставяте, заедно заради това се съгласихте да си поставите подписа под предложението проекта на ГЕРБ. Нали така беше? Така беше. Тези идеи стоят ли все още на дневен ред? Ние имаме един голям проблем с политическа партия ГЕРБ, свързан с работата на комисията, правната комисия, която е отхвърлила нашите предложения, които правят възможни провеждането на такъв референдум. Това поставя в някаква степен под въпрос и нашата подкрепа за Конституцията, ако не бъде спазено споразумението. Имахме консултации сутринта с ръководството на парламентарната група. Имаме уверенията, че тази тяхна позиция ще бъде преосмислена. Във всеки случай, ние смятаме, че хората трябва да бъдат питани, особено когато става дума за основния закон на страната. И ако вървим към Велико народно събрание, това все още е една хипотеза. Нали? Ясно, че не може да се приеме Конституция на инат. И това беше теза, теза, която се вдигна от протеста и която ние очаквахме да отрази част от вижданията на хората на улицата. Ако това обаче няма приемане, безспорно ще всяка от партиите ще се направи своите политически избори. Излагали ли ГЕРБ? Сега сме на път да ви излъжат? Ами, поне до момента са ни излагали. Обещали са да се поправят. Ще видим дали ще удържат на думата си. Това нарушава ли, ерозира ли доверието между вас? Това за мен, ако се случи като гласуване в зала, ще елиминира нашия ангажимент, който е двустранен в края на краищата. Какво означава ще елиминира нашия ангажимент? Ами нашата подкрепа за Конституцията, за новата Конституция. Въпросът по принцип с новата Конституция и с... как ще се съврат 160 гласа? Като видяхме до сега какво ще стана. Ние сме в началото на дебат. Аз не знам дали този дебат ще бъде... Признайте, политическа дъвка. Не знам дали е политическа дъвка, но това беше искане, което отправи първо президента, после протестиращите на улицата, после те се отказаха от това искане, защото го припозна ГЕРБ. Това искане, между другото, аз го отправих от трибуната на Народното събрание, мисля, че беше на 15 или 16 юли, много преди ГЕРБ. Казах, че ние трябва да започнем дебата за Велико народно събрание, защото много от пороците на нашата демокрация трябва да се излекува чрез Конституцията. Много да говоря по тая тема, тъй като конституционното право е и някакъв вид моя слабост. Ние смятаме, че трябва да бъдат балансирани отношенията между институциите и да има много повече власт по-пряко избираните представители на властта, каквито са президента, примерно. И в това отношение ние нямаме отказ от тезата. Господин Каракачанов, да не иска пак да се кандидатира за президент. Ами, вижте, не е важно кой се кандидатира, важен е принципът. Тази система, сегашната ражда без власт. А за главния прокурор какво ще кажете? Чак в Брюксел се говори за това. Мисля, че в проекта, който подписахме, и мандата, и правомощията са по някакъв начин ограничени. Но най-лошото е, че ние всъщност нямаме формули, които да се предлагат. Имаме неискане, искане на оставка, отрицание. Няма го позитивното начало, от което да може да се изведе теза,
която да бъде анализирана. И всъщност това е минуса на този протест, защото от отрицанието не се ражда нищо конструктивно. Добре, финал, много бърз отговор от ваша страна, понеже казвате, че така има известни колебания в доверието на ВМРО, между ВМРО към ГЕРБ. Ако не си спазят оговорката, поставите ли им някакъв ултиматум и какъв би бил той? Не, ние просто искаме от тях най-колегиално да изпълнят споразумението, което сме подписали и поне на думи имаме уверение, че това ще се случи. Ако не стане, ВМРО ще се събере и ще се вземе своите решения. Какви ще са? Какви биха били те? В каква посока? Бихте ли оттеглили подкрепата си? Бихте ли казали край на този кабинет вие? Всичко е възможно. Аз не мога да говоря от името на колективното ръководство на ВМРО. Във всеки случай едно управление на коалиция се гради на доверие. Искрен Веселинов, заместник-председател на ВМРО, съпредседател на парламентарната група на Обединените патриоти. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Благодаря. Днес. Останете с нас още до деня. Продължава след минута. И така, следващият ни гост е Кристиан Вигенин, заместник-председател на Народното събрание, член на БСП. Здравейте! Да започнем от новината от преди малко и този граждански протест, който имаше в Народното събрание. В момента има също още струпване на хора. Там бяха майките от системата Ни убива, представители на проекта на Майя Манолова, нейни съратници. Какво става? Какво знаете вие? Питам ви не за друго, защото БСП са били тези представители на БСП, ваши колеги, които са приели декларацията, с която са дошли недоволните в Народното събрание. Всъщност, доколкото се изясни в последствие въпроса, те са поискали среща с представители на Народното събрание, вероятно с всички парламентарни групи. Изглежда интерес към такава среща е проявила само БСП. Беше направен опит да бъде блокиран достъпа им с аргумента противоепидемични мерки. Да, ние ги видяхме след това как буквално ги изнесоха. Показахме тези кадри в новините на живо. Да, наистина значи беше неприятно, защото все пак става въпрос за едни хора, които категорично не заслужават подобно отношение и са там за да изразят своята позиция, а не просто да се разходят в парламента. И твърде много се злоупотребява, струва ми се, с тези противоепидемични мерки. Парламентът се е превърнал в някаква крепост, не се допускат хора, журналистите няма достъп до депутатите. Въобще една система, която почва да ми напомня едни други времена. Не знам дали съзнателно или несъзнателно се прави, но трябва да се намери решение на това. Въпросът обаче и друг тук към вас, специално към БСП, означава ли, че по някакъв начин вече ще имате по-активно отношение към протестите? Питам ви не за друго, защото от началото на тези 70 дни недоволство вас ви нямаше там, а казвате, че споделяте исканията интересно на хората. Това пък ви донесе критики. Някой казва, че вие трябваше да оглавите този протест, а не президентът Радев да ви взема функцията на опозиционна сила. Никой никакви функции не е изел и може би вие не сте забелязала, не знам, но ние сме там от първия ден на протеста. Всяка една вечер може да видите някой от нас на този протест. А когато са големите протести, така наречените народни въстания, сигурно поне половината парламентарна група е там сред хората и ние от самото начало казахме. Като частни лица, как да го кажа, или като политици? Като граждани, но може ли да го разделим това? Когато аз съм там, хората знаят кой съм и идват и споделят своите мисли. Но нека да кажем така, всеки има своята роля в това. Ние заедно се борим срещу мафията във властта, искаме да се сложи край на този модел. И нашата ценност като партия е, че ние сме парламентарно представени и се опитваме чрез участието си в работа на парламента да бъдем трансмисията между исканията на протеста и парламента. До голяма степен успяваме, смятам. И тук не става въпрос за някаква конкуренция. Това са общи усилия между всички, които искат промяна. И тук ние не сме нито по някакъв начин... Не търсим някаква самостоятелна изява. Ние се борим за голямата цел и мисля, че ще успеем. Веднага ще се хвана обаче за думите ви, за да ви репликирам за това, че вие се борите срещу мафията, срещу корупцията. Спомняме си преди няколко дни вашата съпартийка Елена Йончева, как критикуваше Корнелия Нинова, че не е подписала сигнала за въпросната къща в Барселона. И въпросът е, когато искате, разширявам го, когато казвате главния прокурор да дойде да се отчете,
Защо когато дойде, вие не му зададохте въпросите? Какво ще го питате за сега? За пореден път ми задавате този въпрос. Да, мисля, той, че той продължава се да битува да, обаче в пространството. Аз ще дам същото обяснение, защото то е напълно логично. Главният прокурор дойде в българския парламент предишния път, за да представи абсолютно формално доклад за дейността на... И вие нищо не му казахте, господин Вигенин. Доклад за дейността на предишния главен прокурор. Сега сме поискали, по наше искане Народно събрание е решило, че той трябва да дойде и да се отчете. И в момента тече някаква странна кореспонденция или обмен на мнения между главния прокурор и Народното събрание. Вместо да дойде да си изпълни ангажимента така, както трябва, някакви договорки се правят, че не може на 8, ами на 9 месеца, пък на 3 месечия. Аз използвам случая, че съм при вас и едно гледано предаване, да призова главния прокурор да дойде в българския парламент, да уважи хората, които са ни изпратили там, а това са българските граждани, и да се отчете за това, за което трябва да го направи. Няма нужда от увъртания и от подобни игри на пинг-понг между парламент и прокуратура. Това е недостойно и за двете институции. Но тук отговорността и на председателя на българския парламент, Цвета Караянчева, която трябва по-категорично да постави въпроса за идването на главния прокурор в парламента. Краткият отговор на въпроса е... Но аз не искам да пропуснем и другия въпрос, защото вие поставихте темата за това кой какви сигнали е подписвал. И колко ефективна е БСП като опозиция? БСП е единствената партия, бих казал, и извън парламент, и от извън парламентарните, които сега са така също на предните линии в борбата срещу мафията, и в парламента, която системно е работила по тези теми от първия ден, в който бяхме избрани през 2017. Мога много да изброявам, но понеже конкретният случай беше поставен, дали подписа на лидера е решаващ в това доколко БСП се бори срещу корупцията? Може би показателен, знаете ли? Не мисля, че е показателен, защото в края на краищата ние искахме и смятам, че го постигнахме да бъде Елена Йончева лицето, да персонифицираме в нея с оглед и кампанията, която течеше, да персонифицираме в нея човека, който се бори срещу корупцията. И тя беше секретар на парламентарната група тогава. Това нима не ни ангажира с това. Ние сме и помагали, включително и финансово, за да може да организира своята защита срещу акциите, които бяха започнати срещу нея. И въпреки всичко, аз гарантирам, че до последно парламентарната група, партията ще стои зад нея и зад несправедливите действия, които бяха предприети срещу нея персонално. Така че тази размяна на реплики смятам, че е ненужна, защото тя не отклонява от голямата цел. Която е? Справянето с мафията и прекършването на този, как БСП смята, този модел, който изсмуква жизнените сили на държавата. Добре, как смятате да прекършите този модел и да се справите с мафията вие лично в БСП? Като не влизате и не се регистрирате за заседания ли? Не, те заседанията си вървят и без всъщност, вас явно. Не е съвсем така, но нека да кажем така. И днеска така. Се събра кворум. Събра се, да. И ще кажа и за това. Всъщност, всеки ден в българския парламент е една агония. Виждате, че и самото правителство и парламента нито могат да функционират адекватно и не само защото ние не участваме в работата ефективно. Но просто това е вече едно правителство, един парламент без цел, без посока. Всичко, което се прави в момента е, както се казва, ден да мине, друг да дойде, да удължим с още малко времето, в което ще може да разпределим, имам предвид управляващите, ще могат да разпределят още някой лев, може би да приемат и бюджета за следващата година, кой знае. Но това е всичко, това е хоризонта на това управление. Модела ще бъде прекършен, когато този министър-председател пореде оставка, когато се свикат предсрочни избори, организирани честно от един служебен кабинет. И ще видим, че може би картината в България ще започне много бързо да се промени политическата, икономическата, картината по отношение на правата на гражданите, демокрацията, свободата на медиите. Всичко това, за което някак си се борихме, стигнахме до някъде и се върнахме отново години назад, особено в рамките на последния мандат на управляващите. Но искам да подчертая, че и днес българският парламент заседаваше, защото се регистрираха депутатите от ВОЛЯ. Без ВОЛЯ нито Конституцията можеше да бъде внесена, нито можеше този парламент да продължи да работи. А самия факт, че лидера на ВОЛЯ от вчера е с ефективна присъда от 4 години затвор за рекет и изнудване, е някак си един допълнителен штрих към, как да кажа, към дъното, до което стигна българската политика в лицето на ГЕРБ и техните присъдружни партии. И на това трябва да бъде сложен край.
въпреки усилията, въпреки решенията днес, с които отново беше даден ход назад по отношение на честността на изборите, имам предвид машинното гласуване, което беше обезсмислено с решението от българския парламент. Аз точно това исках да кажа, че все пак въпросите, които се решават днес в Народното събрание, не са маловажни. Изборният кодекс и начинът по правилата, по които ние ще избираме следващите си управляващи. А вас ви няма там? Напротив, ние обявихме, че този парламент, единственото, което извинете, трябва да свърши от тук нататък, е да реши въпрос с машинното гласуване. И решиха го? И ние казахме, че ще участваме в този дебат. Участвахме, борихме се, загубихме, тъй като числата са такива, каквито са в този парламент. Но това няма да ни обезкуражи. Защо ще не се мобилизираме, ето, ще направим каквото е възможно. Управляващите казват, дадохме възможност на опозицията, на БСП да си предложат свой кандидат, свой човек, който да оглави ЦИК. Защо не искате? За да не ви кажат, той е ваш човек ли после? Не, напротив, безсмислено да си играем на тези игрички, тъй като ЦИК ще трябва да работи по закона, който е прият от Народното събрание. Това Народно събрание, ние нямаме мнозинство, това Народно събрание днес се отказа на практика от машинното гласуване. Така че какъв е смисъл БСП да оглавява ЦИК, за да легитимира един мъртвороден закон? Ние не искаме този закон, той ще бъде променен в първия момент, когато в този парламент има друго мнозинство. И ние ще гарантираме на българските граждани честни избори от тук нататък. Господин Вигенин, къде са враговете на БСП? Вътре в партията или навън? В партията няма врагове. Има хора, които... Не изглеждаше точно така да ви кажа тази кампания, която проведат. Може би сега, когато се води кампания пред това мажоритарно оспорвана, нормално е да има и реплики между кандидата, въпреки че като цяло добрият тон беше запазен. Сега, факт е, че имаше и поредица саботажи, опити, този най-демократичен начин на избор... Кой извърши тези саботажи и срещу кого? Този най-демократичен начин на избор на лидер на партия да бъде реализиран, но в края на краищата ние, ръководството на партията, на парламентарната група, тези, които стояхме за тази реформа, се преборихме да дадем власт на членовете на партията. Те я получиха, използваха близо 70% от партията гласува от членовете на партията. Някой пресмята, че всъщност малко повече от половината социалисти всъщност са гласували за госпожа Нинова. И малко ли, нали, дори да е така. Но в край казва, на краищата... че това не е, може би, гласът наистина и волята на БСП. Говореше се за манипулации. Да, как отговаряте на всичко това? Това са дребнави опити... Ма ваши другари, абсолютно. Нали, дребнави опити да оправдаеш категоричната или драматичната си бих нарекал загуба, тъй като партията се произнесе еднозначно. Но как се връзва от една страна обвинението, че малко повече от половината партия само гласува за Нинова, а другия кандидат казва, тя спечели с резултата на Лукашенко от 80%. Сам си казахте за Лукашенко, извинявайте, просто... защото и това публичното пространство върви. Аз просто казвам колко, не искам да използвам груба дума, но колко нелогични са тези коментари, когато един е загубил кандидат, говори, че как така едва ли не с манипулации събрал 80%, а другия казва, че твърде малко добре е събрала. Ще се успокоят ли духовете в БСП или това, абсолютно, което предстои на 26 и 27 този конгрес ще бъде, както вече каза един ваш другар, нощта на дългите ножове? Няма да има дълги ножове. Смятам, че ще покажем за изненада на нашите опоненти и противници, че партията може да се консолидира около политики. Нашите членове се произнесоха коя е правилната за тях линия. Тя трябва да бъде следвана. Аз съм убеден, че делегатите на конгреса ще се съобразят с това, което току-що реши партията. Благодаря ви. Кристиан Вигенин, заместник-председател на парламента и член на БСП. Благодаря ви. Благодаря. Така се разделяме. Останете с БНТ 1, за да бъдете информирани.